Здравейте на 25 септември с новините в сряда следобед. Без съкратено съдебно следствие при тежки престъпления. Това решиха депутатите с промени на първо четене. В одобрените три идентични законопроекта е предвидено извършителите на умишлени убийства или тежка телесна повреда да не могат да получават по-леки присъди. В същото време, по предложение на ГЕРБ, в наказателния кодекс остана възможността за съкратено производство, но по преценка на съдията. Законодателните промени предизвикаха напрежение в пленарната зала. Миналата седмица близки на жертви на тежки престъпления поискаха съкратеното съдебно следствие да отпадне. Съкратеното съдебно следствие има своето място в наказателния процес. То не трябва да бъде напълно отричано. Въпросът е да се намери балансът между правото на справедлив процес в разумен срок и справедливостта при наказването. Крещящо това отношение с случая на Вероника Здравкова в Велико Търново, убита от циганин рецидив. Случая с Виктория Маринова в Русе също изнасилена и зверски убита от циганин. Случая с Алекс от Бяла, убит заради една цигара. С 23-годишната жена изнасилена и ограбена от алжирец до конната база. Изнасиленото и прибито непълнолетно момче от село Хайредин. Вярно е, че до сега действащия закон позволяваше и даваше право по-бързо да получават присъди лицата, които са извършили такъв вид престъпление. Но тогава се стигаше и недосправедливи присъди. Ценността справедливост трябва да има примат, трябва да има превес над бързината на наказателното производство. И трите закона са недостатъчни, за да се върнем към времето, което наказателната репресия има за цел генерално. Генералната превенция. Според управляващите, ако отпадне съкратеното съдебно следствие, то тогава може да се забави процесът, а близките на жертви искат бързо производство. Евентуалното премахване на института на съкратеното съдебно следствие при определени видове тежки престъпления ще доведе до забавяне на процеса и на наказване на дееца. Предстои текстовете да влязат за обсъждане на второ четене в Комисията по правни въпроси. Продължава мистерията около смъртта на загиналия в Белгия българин. Близките на починалия Искрен Йорданов все още не знаят каква е причината за трагедията. Вчера следобед те са били уведомени от българския консул в белгийската столица, къде се намира тялото на 36-годишния мъж. Те подготвят документи да го репатрират у нас, за да могат да го погребат. Все още не е ясно как българина се озовал в гаража на китайското посолство, където е открит мъртъв. Тялото на 36-годишния Искрен Йорданов от Русе е намерено на 17 септември на територията на посолството на Китай в Брюксел. Мъжът е бил в белгийската столица на гости при приятелка. За последно майка му разговаря с него по телефона на 15 септември. Звъни и казваше, имам страхотен проблем. Не знам дали ще ме. И после телефона се изключи. И край. Всеки ден звънях на този номер, гледах нали Фейсбук, дали ще се включи, защото имало и моменти, когато се изключвал понякога телефона, но все пак го включва, дали през нощта, дали. Но това бяха вече 5 дена, в които въобще никакъв не се обади. Беше много притеснен, нали, когато ми се обади. Миналия петък близките са извикани в полицията в Русе, където им съобщават, че Искрен е починал в Брюксел. Едва вчера следобед са информирани къде е тялото му, за да го приберат. Все още няма отговор как се озовал в китайското посолство и как е настъпила смъртта му. Не може ни да се и самоубил, както пишат в той. Няма как. Той е преминал през толкова много неща. Загуби баща си, като беше малък още ученик. Така че не вярвам, той не може да е истина. Разбирате ли? Не може. Той никога няма. По принцип. Ако е минала такава мисъл през главата, той ще се да се обади на детето си, на бившата си жена, да ги чуи за последно. Как може той да е влязал там, при условие, че защитата е страшно голяма, там не влизат случайни хора. Просто всичко е много странно. Имаме страшно много въпроси, но никой все още не ни дава отговори. Семейството подготвя документите за репатрирането на тялото в Русе. От консулството в Брюксел очакват информация от белгийската полиция за обстоятелствата около смъртта на българина. Ясни са номерата, с които партиите и коалициите ще се явят на местния вод. Те бяха изтеглени тази сутрин чрез жребий в Централната избирателна комисия.
На управляващата партия ГЕРБ се падна номер 43, а на БСП 56. Общо 66 политически формации ще се явят на изборите през октомври. Сред тях 59 партии и 7 коалиции. Жребият отреди номер 43 на ГЕРБ. На БСП за България 56, на ВМРО се падна 34, на НФСБ 8, на Атака 4, на ДПС 55, Воля 51, Демократична България 66, АБВ 14. Начало на бюлетината застана БЗНС. Ако търсим някаква символика, 4 мандата, 4 успешни мандата, т.е. това е успешния мандат, периода в който нашите кметове работеха до този момент. И разбира се, всичко това е в взаимодействие с триъгълника, тройката, доброто взаимодействие с гражданското общество, гражданите, местната власт и изпълнителната власт. Нямахме време да се съветваме с номеролозите. 56 нищо не ми говори. Докакто знаете, бяхме изтеглени последни от турните. А обикновено последните стават първи, така че смятаме, че на изборите ще постигнем тази максима, ще я защитим. Иначе 5-6 областни града смятам, че е добра предпоставка за 56-ти номер. Можем да си играем много на нумерология. Никога в ВМРО не сме правили нищо такова. Ние залагаме на местни, свестни, известни кандидати за кметове, общински съветници, така че не очаквате от нас хвърляне на боб, гадания и смешки в тази посока. Да, много съм доволен. Номерът е хубав, 66. Смятам, че номерата практически нямат никакво значение в изборите, но винаги човек има така едно на ум. За първи път всички кандидати за кметове, общински съветници и районни кметове ще са с еднакви номера в цялата страна. Номерата на регистрираните за вота местни коалиции и независими кандидати ще се определя от съответната общинска избирателна комисия по реда на постъпване на заявлението им. Очаква се следващата седмица да бъде показан образец на бюлетината. Депутатите от Воля поискаха държавата да компенсира загубите в туризма след фалита на британския туроператор Томас Кук. Лидерът на партията Веселин Марешки обяви, че правителството трябва да покрие преките щети, а не загубите на печалби. Ние предлагаме държавата с кризисните фондове, които има, да се включи и да компенсира щетите, преките щети, не загубените печалби, искаме много ясно да стане, не загубата на печалби, а истинските щети до размера на разходите, които са претърпели нашите хотелери и въобще целия туристически бранш. Управителният съвет на Международния валутен фонд гласува кандидатурата на Кристалина Георгиева за управляващ директор на Международната институция. От изпълнителния борд се интервюирали българката преди ден. Според агенция Reuters, тя ги е убедила, че е лидера, от който Международния валутен фонд се нуждае. Гласуването до голяма степен е формално. Георгиева е единственият кандидат за поста и се ползва с подкрепата както на Европейския съюз, така и на Съединените щати. До сега тя беше втория човек в иерархията в Световната банка. Сега българката става първи управляващ директор на фонда от развиваща се икономика. Тя е втората жена в историята, заемаща ключовата позиция след Кристин Лагард, която се оттегли на 12 септември, за да оглави Европейската централна банка. Председателят на Долната камера в Американския конгрес Нанси Пелоси обяви началото на разследване за импичмент срещу президента Доналд Тръмп. Демократите обосноваха искането с появилата се информация, че държавния глава е поискал от украинския си колега Володимир Зеленски да разследва сина на политическия му опонент Джо Байден в хода на предизборната кампания. И Тръмп, и Зеленски отричат твърденията. Месеци наред Нанси Пелоси удържаше на натиска на конгресмените демократи да започне разследване за импичмент срещу Доналд Тръмп. Този път обаче партията е единодушна, че това наистина е необходимо, след като служител на американското разузнаване изнесе информация за телефонен разговор между Тръмп и Зеленски през юли, в който Тръмп заплашил Зеленски, че ако не разследва сина на Байден, няма да предостави обещана военна помощ на Украина. Говорителят на Долната камера, където демократите имат мнозинство, заяви, че действията на американския държавен глава подкопават националната сигурност и нарушават конституцията. Президентът трябва да понесе отговорност за действията си. Никой не стои над закона.
Джо Байдън е фаворит за кандидат президент на демократите през 2020 година, а синът му Хънтър някога бил част от борда на голяма украинска компания. Тръмп отрича каквато и да е вина и разреши телефонният разговор между него и Зеленски да бъде разсекретен. Вижте, всичко това е лов на вещици. При това най-големия лов на вещици в нашата политическа история. Икономиката ни е по-силна от всякога. Безработицата е на най-ниски нива. Страната ни се справя блестящо. Ако разследването приключи с доказателства за тежки престъпления и злоупотреби, Камарата на представителите ще проведе гласуване за импийчмент. Ако необходимото обикновено мнозинство се произнесе положително, следва вот и в Сената. Той обаче е доминиран от републиканци, които рядко изпадат в противоречие с Тръмп. До сега само срещу трима американски президенти е започвана процедура по импийчмент. Това са Андрю Джонсън през 1868 година, Ричард Никсън през 1974 и Бил Клинтън през 1998. Джонсън и Клинтън остават на поста си, а Никсън изпреварва събитията и сам подава оставка, с което пък става единственият американски държавен глава, оттеглил се от власт. Британската камера на общините поднови работата си, след като вчера Върховният съд обяви решението на премиера Борис Джонсън да разпусне парламента за незаконно. Рано тази сутрин министър-председателя напусна преждевременно Нью-Йорк, където участва в срещата на върха на ОНЕ и вече в Лондон. Беше съобщено, че днес той няма да отговаря на въпроси на депутатите, както повелява традицията в сряда, но се очаква да направи изказване от трибуната. Редица представители на опозицията го призоваха да подаде оставка, а лидерът на лейбористите Джереми Корбин заяви, че Джонсън трябва да се извини на кралицата, че я е подвел. Представител на правителството съобщи, че премиера вече е разговарял по телефона с Елизабет II, но не се разкрива дали се е стигнало до извинение. 400 хиляди европейци всяка година получават така наречения внезапен сърдечен арест. Едва 10% от тях оцеляват, тъй като тежкото състояние изисква дефибрилация на сърцето в рамките на 4 минути, а линейките трудно покриват този стандарт. Затова и все повече страни слагат външни дефибрилатори на публични места, у нас обаче подобни устройства са рядкост. Българският Червен кръст призовава това да се промени. Автоматичният външен дефибрилатор в няколко стъпки преценява има ли човек нужда от електростимулация на сърцето. Може да се използва безопасно от всеки и увеличава шанса за живот на човек със сърдечен арест поне с 50%. Този протокол започва с това да се обадите на телефон 112, за да подадете сигнал, като информирате, че човек е в безсъзнание и не диша. След това машината ще даде инструкции да залепите подложките за дефибрилация на определени места и оттам нататък машината прави анализ на сърдечната дейност, преценява има ли нужда от дефибрилация или не и ако има нужда, дава инструкция да се отдръпнете настрани. Когато човек получи сърдечен арест, много скоро след това, след като спре кръвообращението, мозъка започва да загива. За съжаление, това се случва след третата минута. Само в Източна Европа подобни дефибрилатори са разположени на 150 000 публични места. У нас има само в няколко бизнес-гради, три станции на Планинската спасителна служба и във факултет на Софийския университет. Не става просто държавата да ги осигурява. Тук трябва да има една нормативна база, която задължава тези, които имат големи струпвания, наистина да има такава апаратура. И тук говорим не за златен час, говорим за златна минута. Всички сме виждали болницата. От 1000 до 6000 волта. Ако не става с 1000, 2000, 3000 волта, от тези колко си жалуват, често ни жалуват и т.н. Но тук апарата сам го жежава. И затова ние с вас, като не медицински лица, можем да го направим. Заявявам нашият ангажимент да търсим вариантите, които са необходими за промяна на нормативната уредба в посока на това, наистина тези устройства да бъдат достъпни, и по този начин да може да се спасява човешки живот, защото статистиката сочи, че в България наистина имаме проблем. Според целево проучване, над 91% от българите подкрепят разполагането на автоматични външни дефибрилатори на публични места. За да дадат добър пример, от Българския Червен кръст вече също имат такова устройство в сградата си. Завършваме с една тъжна вест. На 84 годишна възраст почина големия български поет и писател Любомир Левчев. Роден е на 29 април 1935 година в Троян. Завършва гимназия в София, висше образование в Софийския университет Свети Климент Охридски, специалност библиография и библиотознание към философски и исторически факултет. Първата му книга «Звездите са мои» е издадена през 1957 година,
Общо 58 негови книги са преведени в 36 страни. Поклон пред паметта му.